вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. През нощта в по-голямата част от страната ще бъде облачно, но ще превалява главно на отделни места в западната част на страната. Предимно дъжд, а в планинските райони сняг. Минималните температури ще са между минус 2 и плюс 3 градуса, а за района на София около 0. Утре вече само на отделни места, главно в източната половина от страната, ще превалява слаб дъжд. В западната половина ще преобладава облачно време, но ще има и времени разкъсвания на облачността. Ще духа слаб северен, а в източна България умерен североизточен вятър. Очакват ни максимални температури между 6 и 11 градуса. За София около 5, а за района на Черноморието около 8-9 градуса. В планините ще бъде ветровито, с умерен по високите части силен северен вятър. Ще бъде облачно, ще има и преваляване от сняг. Максималната температура в Боровец ще е около минус 2 градуса, в Пампорово минус 3, а в Банско плюс 1. По най-високите върхове около минус 11, минус 12 градуса. Слънчево, с най-високите температури на континента, ще бъде утре на Пиренеите и Апенините. С валежи и силен вятър ще бъде пък на Британските острови и на Скандинавския полуостров. В страните от Централна Европа ще е предимно слънчево, но до вечерта ще завали и в Германия, и в Полша. С валежи ще бъде и в Европейска Русия. На Балканите с време ще започне денят в северозападните райони, а до вечерта и в югоизточните части на полуострова облачността ще намалее. Ще има и райони с слаби превалявания от дъжд, главно в планините от сняг. И отново към времето у нас, в неделя ще бъде слънчево, а максималните температури бързо и чувствително ще се повишат. В понеделник ще бъде ветровито с променлива облачност. Съществено повишение се очаква при минималните температури. В сряда ще бъде предимно слънчево и все така по-топло от обичайното за сезона. В четвъртък се очаква отново да започне да застудява и да завали. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятна вечер!